Здравейте! Ще ви покажа как да свържем Pendant с телефона си. Включваме апаратчето и натискам и задържам до 3, за да излезе полето с Bluetooth. Натискам и задържам до 3. Натискам и задържам до 3. Излиза полето с Boost и Bluetooth. Натискам и задържам до 2, за да стигнем до Bluetooth. Натискам и задържам до 2. Единично натискане, за да включим Bluetooth. Bluetooth е включен. Сега вече влизаме в телефона си и си изтегляме приложението в App Store, в случая при мен. Приложението Pendant. Натискам Pendant, избирам. Той излиза тук третото. Ето това е приложението. В случая аз съм си го изтегляла, просто го отварям. Винаги ще излезе да сканираме устройството. Натискам за скан и в момента ми излиза това приложение. Това устройството, кликам на устройството и вече сме свързани. Pendant е свързан с програмата. Започваме да си избираме програмите. Програмата 0 е програма, в която вие ръчно можете да видите вашите честоти, които искате. В повечето случаи хората нямат определени тяхни честоти и затова използваме програмите, които са в приложението, а те са над 1800. Ще ви покажа как да закачим първата програма. В първия слайд натискаме произволно в краткия search bar можем да пишем на български и на английски. Сега да решим да пишем на български и да си измислим доброволно програма, например аденовирус. Натискаме аденовирус, пишем аденовирус, или може да изпишем цялата дума, или може да напишем само адено на половината на думата, за да видим какво ще ни излезе. В случая аденовирус излиза. Кликаме на аденовирус и ето първата програма е заредена като аденовирус. За да променя втората програма, кликаме на втората програма и започваме да си пишем нещо, което ние искаме. Да речем, искаме имунитет. Натискаме, записваме имунитет, в случай излизат имунни заболявания и ние искаме да натиснем или имунна система. В случай натискаме имунна система. Така. А третата програма, да речем, искаме да намерим акне. Ето акне излиза, натискаме и акнето ни е заредено на трета позиция. На четвърта позиция, ако искаме да променим, произволно избираме уртикария, например. Уртикария. Ето излиза уртикария. Зареждаме уртикария. И произволно на пета програма в момента има кашица. Да решим да я сменим с какво да го сменим? С какво да го сменим? С нещо за очи. Пишем очи и ни излизат най-различни програми, които ние може да се изберем. Разлика в зрението на очите, разстройство на очите, аномалии на очите, възпаление на очите и по този начин разбираме колко много програми свързани с очите имаме. Късогледство на очите, натоварване на очите. Хайде да изберем натоварване на очите. Това е когато гледаме много пред компютър и телефон и очите ни са натоварени. Дори от натоварен ден също може очите да се натоварят. Избираме ги. По този начин ние виждаме тук колко имаме 5 програми и всичките сме си ги наредили по начина, по който ние искаме. Тук още може да си изберем и време траенето на всяка една програма. По дефолт идва с 20 минути, но ние всъщност може да си ги направим на 10, най-много 30 минути. Да речем, ние си избираме 20 минути или в случай заради вас ще го направя на 15 минути, на 16 в момента излиза. Даваме ОК и по този начин променяме времетраенето на програмите. Изключваме телефона, защото ние вече сме си избрали програмите. Тези програми вече са ни в Pendant. За да ги включим, за да се върнем отново на програмите, трябва да натиснем бутончето и да го задържим до 3. Натискаме и задържаме до 3. Ето ги програмите, вече са заредени в
пенданта ни. Първата програма аденовирус. С натискане веднъж се включваме, с натискане веднъж я изключваме. С натискане и задържане до 2 я сменяме. Натискаме и я задържаме до 2. Излиза имунен комплекс. Това беше втората програма, която заредихме. Натискаме и задържаме до 2. Отиваме на акне. Това беше третата програма. Натискаме и задържаме до 2. Уртикария. И по този начин променяме програмите. Натискаме и задържаме. Натискаме и програмата тръгва. Синьото кръгче върти ли означава, че програмата върти. И тук излизат едни цифрички, които означават колко време остава до програмата да свърши. В случая 13 минути. Винаги можем да изключим програмата и да пуснем друга, като натиснем и изключим бутончето. Ако 15 секунди не използваме пендант, от само себе си се изключва, за да пази батерия.